човек с опит. Предпоследната лекция отново се връщаме към хелмихологията и както казваше нашия друг колега доцент Георги Манков, какво дъвчат, каква дъвка дъвчат хелминтолозите фалане? Хелмит. Здравейте, колеги. Така, това, което ще ви разкажа накратко, е за хелминтологичната колекция на eBay. Началото на хелминтологичната колекция е поставено с сборовете, които са събирани още през 50-те години на миналото столетие. И това са колекции, които са наследени от Анастасия Паспалева и Георги Паспалев. Това са главно колекции на цистоди и трематоди по птици, главно бойни птици. След това и сбирките от хелминти на бозайници на професор Янчо Янчев. Това са главно сбирки от цистоди и трематоди на хищни бозайници, филипи и копитни. И на професор Тодор Генов, който е бил научен ръководител на доста хора в тази зала. С неговите материали от хелминти на насекомоядните бозайници и гризачите. Тази част от колекцията е предимно в под формата на трайни микроскопски препарати. Тази снимка, която виждате, е на един представител на Мезосестоидес от вълци от България. А снимката е на един нов вид, описан от български материал от фундатора, от семейство Анофоцефалиди. Сбирката в последствие е обогатена с материали, които са събирани от 80-те години до сега от доста голяма част от учените, които съставляват научния екип на изследователска група таксономия, еволюция и екология на хелминтите. Виждате горе в те години на професор Костадинова, професор Чипев, професор Вълко Бисерков и професор Тодор Генов, лекан от пръст. Под него една героична снимка на партизанска на професор Костадинова и професор Георгиев от Пирин. И след това идват вече илюстрация на нашите командировки в след 2000-та година. Сборове, които са направени с участието на доктор Павел Николов, също така Пламен Панков, Ясен Пърчиев, последните ни докторанти Борислав Стоянов, Нина Ванчева и също така и с моето участие, най-вече в успешното документиране на експедициите. Към момента основната част на сбирката е в едно обособено помещение в сутерена на база 1 на улица Юрий Гагарин номер 2. Виждате го горе вляво, това е реконструираното помещение в рамките, което е направено с финансирането по проекта LetLanet. Колекционното депо включва не само материали от хелминтологичната колекция, но и също така част от колекцията по нематоди, както спомена доктор Дедов и колекцията от освободени метели. В хелминтологичната колекция включва около 20 000 лота хелминти от 4 основни групи. Стоди, трематоди, моногене и зооплазитни нематоди, което е около над 30 000 екземпляра, които са в сухата и в мократа колекция. Колекцията от микроскопски препарати или сухата колекция включва около 20 000 екземпляра, които са главното стоди и трематоди. Това са материали, които са както тези вече, които споменах от 50-те години, от миналите наследените колекции, но и съвременни, които са събирани в рамките на последните 10 години в проекти с външно финансиране, съхраняват се в два вида мапи, по-старите в пластмасовите мапи, които ги виждате. Неудобството е, че и аз съм един от враговете, така не съм особен фен на пластмасата. Тези мапи се чупят, не са удобни. Те са много удобни за работа, но не са удобни за дълготрайно съхранение.
Мапите са по 4 или по 5 мапи се съхраняват в тези дълги големи черни, които са основната единица в нашата супер колекция. В последните години имаме и материали, ядрото е материали от България, но в последните години са събирани такива от различни други находища, включително и тези събирани в рамките на международен проект, финансиран от Американската фондация за наука. В продължение на 8 години са правени сборове от почти всички континенти в света. Колекцията, която се съхранява в Спирт или мократа колекция, тя също е в два големи специално пригодени за целта шкафа, които са в същото помещение. Шкафовете са по наш дизайн, който заедно с колегата Ясен Мутърчиев сме подготвили с изпълнителя, който беше от мебелна къща, за колекция, която всъщност шкафовете са с плъзгачи, съдържат странични летвички, които да позволяват да се виждат бурканите, етикетите. Те са в два реда, лесно достъпни на всяка една дължина от приплъзващите се шкафове. Като тази колекция съдържа около 1200 лота зоопаразитни нематоди и около 350 лота цистоди и трематоди. Всъщност колекцията от зоопаразитни нематоди е изцяло във вид на спиртна колекция. Много малка част има препарати. Една сравнително малка част от хематологичната колекция съставлява типусни образци, които са главно паратипове и синтипове. През около 2014 или 2015 година първият, който се замисля сериозно относно подреждането, каталогизирането на колекцията и използването на специализиран софтуер за въвеждане на дигитална база данни е доцент Ясен Мутърчиев. Той поставя началото на електронната база данни, която е на софтуерния пакет FileMaker Pro. Той въвежда около 1100, започва с 1100 записа на зоопаразитни нематоди, които по-малко от половината от тях са определен видовид. От 2018 година, благодарение на моята дясна ръка, Веселин Геонов, в тази база данни тя се развива, в нея са добавени над 10 000 записа на главно цистоди, по-малка част трематоди, която влизат и старите колекции на Паспалева и Паспалев, на Янчев и на Генов. Понастоящем общия брой записи е 11584, 10134 са на цистоди, от които 60% са определени до вид. Структурата на базата данни, това е горе вляво, виждате така, основния макет. Тя има данни, които включват основната информация за вида, таксономичната му позиция, къде е събран, има колекционен номер, който е до голяма степен и сторидж номера. Отделно има друг номер, който показва номера на дисекцията. Всъщност тази база данни е преплетена и с други две. Едната е списъка с хелминтите, другата е списъка с гостоприемниците, които виждате долу в дясно, така че всичко е на падащи менюта, за да е по-лесно вкарването. Естествено, тя има и табличен вид. Базата данни позволява експорт в Coma Separated файлове, които след това са лесни за преработка, обработка допълнителна в екселски формат. Като това, което ни предстои и е свързано с проекта DISCO, първо като физическа инфраструктура, предстои правенето на две депа в сутерена в база 1, които да обособят отделно мокра и суха колекция. Всъщност мократа хематологична колекция все още може да се помещава в стая номер 12 в досегашното депо, но сухата колекция има определено нужда от ново помещение, защото една значителна част от препаратите все още са в кутии, са неподредени и не вкарани в дигиталния каталог по стаите, офисите в кабинетите и в лабораториите на учените от групата. Необходимо е да се, освен ремонтите, които
които предстоят в тези две помещения, реконструкция, да се набавят необходимите метални шкафове и стелажи. Необходимо е да помислим отново дали ще са същия модел шкафове, дали ще правим друг, дали ще използваме метални шкафове. Това относно подреждането и така, физическата инфраструктура, относно работата по пакет 3, предстои ни да създадем един план за дигитализацията, как подхождаме, коя е първата група. Де факто ние имаме материал, за да можем да мислим как тази база данни да бъде експортирана и внедрена в Specify. Да изясним алгоритъма, по който това ще стане, корекциите, които трябва да бъдат направени, и вече мисля, че след като сме въвели това, което вече го имаме въведено, можем да мислим и за надграждане с нови материали, които да бъдат каталогизирани. С това нататък мисля да приключа. Това, което виждате на екрана, е един екземпляр от моите любими животни, Татрия Биремис от един морец, от Крапец. Снимките са правени на нашият Олимпус 2051. Ние сме, така да кажа, облагодетелствани, че имаме прекрасна микроскопска лаборатория. Така че етапа, в който да се премине към изображения, е най-малката грижа в момента. Благодаря.